Ще го изпуснем! Ще го изпуснем! Иначе щеш да изпадне в кома. Тогава ти ще кажеш на семейството. Добре, но тогава ще стане по моя начин. Здравейте! Как е, докторе? Добре ли е? Ами той, госпожо... Да, как е, докторе? Так му се бяхме оговорили да си правим задоволение и такива неща. Сещате се. Ти какво си помисли, бе, простак? Щяхме да ходим в Париж. Топанар. Аха, добре, съжалявам. Така, той малко той ритна топа. О, супер, сега тая ще оправите ли? Абе, нищо сред тези доктори. Опа! Я виж ти! Бинго! Къде съм? Къде съм? Къде съм? Защо? Защо съм навъзън? Защо е тъмно? Акън, аз съм тук. Слушай сега. Ти ще си ми моя гадже. Или какво? Или ще те пребия и ще стане мазало. Ще имаш проблеми, мили мои. Хайде да те видим. Сигурен ли си, че го искаш? Добре. Отвързваме. Тогава ще стане по трудния начин. Ало! Да! Ей! Слушай ме! Слушай ме! Може да съм на 50, но ще дойда и ще ти сритам задника. Не ми казвай, че това не ти влиза в работата, ясно ли ти? Почвай веднага да работиш, защото ще си имаш големи проблеми. Професоре, дойдох да попитам за новогодишната томбола.
Ало, ало! Затворихме. Да! Да, за томбулата. Да, ти ще я правиш, добре. Да. Хайде, ти ще я правиш? Да. Аз съм ти шеф. Нищо не мога да ми кажеш. Ясно ли ти? Защото до сега съм се нервил по телефон. Да. Добре. Сега, мазният доктор ще се спъне пух на земята. Това не ти е начинът. Ти да не ме взе за гълъб. Следващия ти капан да не е касета подпряна с пръчка, която е завързана с конец. И отдолу има зрънчо или пък ще ме убиеш с кепче. Опитай нещо друго. Опа! О, здравейте, приятно ми е да се срещнем. Как се казва? Какво съвпадение? На мен не ми е. Що така, бе? Приятно ми. Параников. Сексапилова. Но на мен не ми е приятно. Добре. Що така? Ти дори не ме познаваш. Да отидем на една вечеря, нещо обяд да се опознаем, ако искаш. Аз ли не те познавам? Аз те познавам най-добре от цялата болница, бе. Ей, Мотико. Знам всичко за теб. Знам, че си от София. Поне така казваш. Че обичаш да ядеш броколи. Обичаш да гледаш футбол. Падаш си по жени без мозък. И не си много добър в операционната. Специализацията ти е съдов хирург. Да. И това, което знам още, е, че си